Здравейте! Днес ще поговорим малко за тревожността. Какво всъщност е тревожността? Разбира се, има ситуации, сериозни ситуации, които така ги наречените emergency ситуации, ситуации на бърза помощ, когато наистина се случва нещо лошо, нещо непредвидено, нещо неприятно, където е абсолютно нормално да изпитваме такива емоции. Но в днешно време, в много случаите, хората, които така казват, всичко имаме. Ето вчера пак говорих с едно момче, което каза на моята възраст, а те са много по-млади от мен. И имам доста приятели, които изпитват тази тревожност и са в депресия. Това е знак, че някъде казват, не действаме. Изпитваме ли тревожност, не действаме, не сме тук и сега. Мислим за бъдещето или се връщаме в миналото, където евентуално не се случило нещо и го дъвчим постоянно и тези страхове, пак да не ни се случи нещо такова, това ни тревожи и в настоящето, което може би няма нищо общо вече с тази изминала ситуация, но тъй като тази изминала ситуация не е отработена, там сме си потиснали всички емоции, ние сега изпитваме тревожност. И много често, когато се върнем назад, разгледаме тази ситуация, изкажем всичките си емоции, най-вече това е гняв и скръб. Това са основните емоции, от които хората много ги е страх. Не дай се Боже, това да са мъже, примерно. Как така? Тая скръб, тая мъка, тая тъга, аз ще изкажа, или пък гняв. Много мъже също се потискат и гнева. И започват едни паникатаки, започват едни сърцебиения, проблеми с сърце, кръвно и така нататък, което прибягват млади хора прибягват до лекарства, които абсолютно нямам нищо против. Наистина има моменти, в които трябва да се вземат, но тук слагаме много голямо но, същевременно да се потърси друга помощ. Защото в дългосрочен план, както всяко лекарство, дори най-обикновеният аналгин за глава, той не решава проблема. Потиска симптомите, но не решава проблема. И затова е най-добре да се работи паралелно. Разбира се, хора с по-слаба психика, с повече страхове си вземат лекарството, но паралелно работят върху психика и върху емоции. И тогава наистина може да се направи едно лечение. Има хора, които са по-смели, които казват, не, аз искам да пробвам само алтернативни методи, докъдето стигна. Когато вече не мога, идва в помощ и медицината. Но това няма никакво значение. Въпросът е наистина да търсим едно цялостно лечение на проблема. По въпроса за тревожността, пак казвам, ние сме или в миналото, или се притесняваме за бъдещето. Когато се притесняваме за бъдещето, какво правим? Ние не действаме. Тогава решението е действам. Правя крачка. Бъркам, не бъркам, на кой му пука? Като сбъркам, ще пробвам друго. Бъркам. Пробвал съм нещо, което не работи. Окей, това не работи. Дай да видим кое е следващото. Това не работи. Третото, четвъртото, десетото, накрая ще проработи. Или пък ще питам някой, ще потърся помощ и така, и все нещо ще проработи. Но лошото, или така да кажем, негативното е да стоим на едно място, да се парализираме и да стоим на едно място. Тук на помощ идват цветните капки, които да ни извадят от това състояние, което неминуемо обаче също води наистина до изказване на тези емоции. Аз много често, когато си кажа, огън съм си по принцип, там и като зодия, и като и когато усетя някакъв труден е застой при мен, но усети ли този застой, аз знам къде е емоцията, като се взема капките 3 дена, които около мен е тежко му и горко, където там някъде съм се задържала някакви думи или нещо, просто идва момента, в който този човек си получава това, което не съм изказала като дума, като емоция, което ме е наранило, и си го казвам и много бързо пристъпвам към следващото действие.
И в това няма нищо лошо, пак казвам, защото нали, докато сме в някакви граници, докато не си набил някой, шегувам се, разбира се, всичко трябва да е в граници, но и шегата на страна, колкото повече ние потискаме, затова там, където има дори физическо насилие, това са хора с адски много потиснат страх, потиснати емоции. И затова е хубаво от време на време, пум, та пара да изпускаме. Ако се може, нали, ако е възможно, да не ги задържаме, но това не е възможно за всеки човек. Всеки си има различен характер, по различен начин е израсъл, научене по различен начин, нали, да изразява себе си. И всичко е въпрос на търпение към нас самите, да си даваме възможност и да се изявяваме, да изразяваме тези емоции. Дори в началото да са по-силни, не ти пука, ти искаш да стигнеш някъде. И за да стигнеш, крачка по крачка, видиш, това не е правилно, окей, тук май попрекалиха, и следващия път ще се постарая да не е точно така. Минало за минало. И така много бързо можем да излезем от тези състояния на тревожност. Пак казвам, ако е в миналото, търсим къде е причината, работим върху травмата, изразяваме и изкарваме емоциите от нас, тези, които са потиснати, страх, гняв, скръб, каквото и да е. Ако се тревожно за бъдещето, предприемаме стъпки и действия. Желая ви един успешен ден! Чао, чао от мен!